Аз попаднах в пещерите благодарение на моя вуйчо, който беше изявен спелеолог по това време. Става дума за 60-те години, който любезно ми предложи един ден, вика, искаше да те вода с мен по пещери. За мен беше това нещо много неочаквано и интересиращо даже, понеже хал-хабер си нямах от пещери. И викаме ми хубаво. И един голям кипеш за подготовка, защото той ми каза, вика, трябва да имаш туристически обувки, ами хубаво е каска на главата, откъде пък да взема каска. Намерих една гумена топка, срязах я наполовина и си я нахупих на главата. Прилича на шапчетата на папата, едно такова. Така намерих едно фенерче от един приятел и от някъде му беше попаднал една челна лампа, такива, които сега може да намерим почти във всеки магазин. И той ме заведе в най-дългата пещера в България по това време. Сега е Духлата. И се мушнахме там, нагоре, надолу. Той ме накара да му помагам там да картографира пещерата, да опъвам една рулетка. Мен ми стана скучно, размрънках се, стана ми студено и така нататък. И си излязахме и така приключи. Не бях кой знае колко очарован. Но искрата е била запалена. Ами честно казано, прибрах се така с удоволствие, защото тези мъки в кавички приключиха, защото за мен бяха тези малко трудни всичките тези упражнения. Като имате предвид, че там не се ходи прав. Или само на някои места там се пълзи, там се лази, там се провираш човек през разни по-тесни места и така нататък. В смисъл има си екстремия, така да го наречем малко. Да. Това ме заведе още 2-3 пъти. И аз придобих самочувствие и когато бях в 9-ти клас, това е 68 година, на моя съученик, с който седяхме на един чин, му викам, искаше да те вода по пещери. Той каза, искам. Ходихме тук, ходихме там, дълга история и така започна всичко. Вие 50 години вече се занимавате с спелеология. Какво има под земята? Какво има в пещерите? Има всичко. Всичко, което един човек, който има многостранни интереси и всичко, което може да намери. Значи първо е подземната красота. Нали? Тя е отличаваща, тя е завладяваща обикновения човек. Това, което природата там е сътворила. Има подземни потоци, подземни реки, има подземни езера. Значи природа подземна, такава каквато е наземната, е забулена в мрак, в по-ниски температури, висока влажност. Там има абсолютна изява на всякакви технически способности, където можеш да ходиш прав, можеш да пълзиш, можеш да лазиш, можеш да се катериш, можеш да се спускаш, можеш да плаваш с лодка. Ако си водолаз, можеш да се гмуркаш в подземни сифони. Това са пещерни галерии изцяло запълнени с вода. Можеш да съзерцаваш прилепи, можеш да бъдеш фотограф и всичко това да го запечатваш в фото си и да го представяш на хората. А ако си човек ориентиран към науката, там пък има поле за изява на всевъзможни научни дисциплини, като почнем от всичките неща, науки, които влизат в категорията науки за Земята. Геология, хидрогеология, география, геоморфология и много логии, така да го наречем. Зоолозите там имат работа. За археолозите въобще няма какво да говоря. Знаеме, че в европейски план пещерата с най-стари находки от човешка култура е Козарника тук в България. Така че пещерите дават поле за изява на много хора и не на последно място на хора така с настроени към екстремното, към по-високи адреналин, хора, които искат да изпитат себе си, да се спускат в дълбоки бездни и да се катерят.
и така нататък. Така че пещерите дават простор даже и на въображението и на човешките възможности да се изпита. За наука вече казах. Вие сте откривател на няколко нови животински видове долу там в пещерите. Кои са те и колко са? Много сте чела. Много, да. Подготвих се. Тези животински видове са 4 нови за науката световни. Първо трябва да кажа, че те са слепи. И това ги отличава от останалите. И са в така наречените троглобионти, смисъл животинки. В случая това са бръмбари, кариди, троглобионти, които се раждат в пещерите, живеят в пещерите, хранят се в пещерите и там се размножават. И нямат абсолютно никаква връзка с външния свят, освен това, че някога те са били обитатели на външния свят и постепенно са попаднали в пещерите и са се приспособили към живот в пещерите, но за сметка на това са изгубили зрение, защото то там вече не е било нужно. Така, и основните открития, това са при проучване на пещерите в Албания. И последното, което е от Света гора, от Атон, в двор на български манастир Свети Великомъченик Георги Зограф. Една скаритка, казано така на популярен език. Това е странично плуващо враче, много малко, изключително бяло и ендемите там за този район и се казва Нифарго зографи. В пещерите те първа ежегодно се намират нови животински видове в пещерите. Едно поле за изява на професионалисти и непрофесионалисти, защото голяма част от тези пещерни животинки в България са открити от пещерняци аматьори. Да отделим няколко минутки на финала и за книгата. Какво ще прочетем в 50 години под земята? Хората ще разберат някои основни неща, които са се случили, някои събития интересни, неща, в които аз съм участвал, които съм инициирал, които съм изпълнил и така нататък. Респективно за някои видни личности, с които съм познал и работил. Но по-голямата част е отделена на отделни случки и събития, свързани с проучванията, в които съм участвал, експедициите в България, откритията в България, експедиции в чужбина, които за разлика от първата част са доста емоционално украсени и пресъздават горе-долу това какво представлява едно пещерно изследване, какви са трудностите, кои са сполуките, какви са несполуките и въобще събития и случки, в които подсъзнателно, по-точно не съвсем целенасочено, съм се опитал читателя или една част от читателите да ги мотивирам по един или друг начин и да тръгнат по този път. Защото поколенията се сменят, живота продължава, едни идват на света, други си отиват, а пък това пещерняшко хоби е хубаво да се унаследи от други хора да поемат стъпетата и да продължат нататък. Да. Така че белият континент, седмия континент, някой го беше кръстил, този проучването на подземния свят има голяма перспектива и въобще не е приключило и дава поле за изява на много колумбовци, млади хора, на много изследователи. Така че ние като пещерна общност, а пък нашата генерация, тази моята генерация на
70 годишните имат нужда от хора, които да наследят тази страст и да продължат този път.